Директно по телевизия България ОНР. Знаете, може да ни слушате и на честотите на радио България ОНР в цялата страна. Първо вижте акцентите в предаването тази вечер. Българи отново станаха жертва на измамна схема за работа в чужбина. Защо броят на излъганите продължава да расте и какви са рисковете? Гост вице-президентът в експертната група за борба с трафика на хора към Съвета на Европа Антоанета Василева. И още. Европейската комисия констатира за пореден път. България не се справя с борбата с корупцията по високите етажи. Обществото продължава да няма доверие на съдебната система. За причините говорим с Иван Брегов, юрист и правен експерт в Института за пазарна икономика. Нова схема, може би и до някъде позната, за измама, свързана с работа в чужбина, на която отново станаха жертва българи. Нашенците се хванали на въдицата, като повярвали на обяви за добри пари в Швеция за пореден път. Още по-лошо е, че има и такива, които заминават дори за Канада, където разбират, че всъщност всичко това е една измама. Оказва се, че има и такива, които дори преди да заминат за Канада, са вече ожилени. За новите схеми и добре познатите стари, говорим сега с Антоанета Василева. Здравейте, добре дошла. Здравейте. Сега, в последните дни отново Швеция е страна, в която става ясно, че заминават българи, заблудени, с обяви за добро заплащане. И двамата с вас си спомниме едни случаи на Боровин Коберача преди години, които отидоха, изобщо не се занимаваха с това и се налагаше държавата да ги прибира с автобуси. Видимо, тази схема или този канал продължава да работи. Въпросът е защо? Поради две причини. Едната причина е, че може би тази година, поради доброто време, наистина има много боровинки, които трябва да бъдат обрани и всъщност има търсене. Самата ситуация е свързана с това, че боровинките се използват в най-различни сфери и те са ценен продукт, който се купува. От друга страна обаче има много хора, които търсят препитание в чужбина, особено сезонни работници, и за тях това е реален шанс да изкарат едни добри пари за кратко време. Да, обаче схемата остава същата, като всеки път. Обяви, които примамват с добри обещания, накрая се оказва, че всъщност нещата изобщо не са такива, много по-зле. Хората са експлоатирани, работят за без пари, някой прибира парите, прибира им документите. Всяка година едно и също. Да, и те ги изоставят някъде в горите на Швеция, те остават без храна, без покрив над главата си. Доста изстрадали са тези хора, но истината е, че нуждата е водеща при тези хора, а не е потенциалния риск. Има много хора, които съзнават, дори и през собствения си опит, че поемат риск. Но поради трудната им финансова обстановка в България са готови да го поемат този риск. От друга страна, брането на боровинки в Швеция си има своите процеси и то се случва за други хора без проблеми. Така че, нали, разпространява се информация, че няма проблем, че всичко е точно, следи се, контролира се. Да, когато законно заминават през фирми, които се занимават, а не обява скъсана от някой стълб. Но истината е, че на практика винаги се намира някой, който да се възползва от вече адекватни и разработени схеми и между капките да експлоатира хора, защото има много хора, които са наистина и наивни, и се надяват на по-добър шанс в живота. И вярват на всякакви обещания, които им се дават. Защо обаче след толкова години, толкова различни кампании, толкова случаи, за които ние медиите сме разказвали, продължават хората да се подлъгват толкова лесно? Защото нуждата и желанието понякога, дори по-често, са силни от разумните доводи и от това какъв риск крие дадена ситуация. Освен това, ние с вас наистина всеки път говорим за рисковете, за почти еднакви схеми, почти в едни и същи страни, но трябва да имаме предвид, че това са различни хора. Тези хора може да не са чули за тези схеми, може да не са разбрали. Това са едни други хора и всъщност има ужасно много хора и в България, и в други страни, които имат нужда от
нов шанс, от пари, от по-добър живот. И това е един непрекъснат кръг, който може да се пресече само с много интензивна информационна кампания, почти непрекъсната. Чудесно е, че Инспекция по труда са пуснали това предупреждение, много проактивно от тяхна страна. Поздравявам ги, защото точно така се прави. И трябва хората да бъдат предупреждавани масово, през медиите. Само това е начина. Дали обаче този тип кампания наистина имат резултата, който е необходим, за да бъде обяснено на хората, че тези рискови ситуации наистина понякога са опасни дори за живота им, или трябва какво съвсем нов подход, по който да се обяснява на обществото какви са рисковете. Не може просто така да тръгваш за чужбина и да се довериш на някого с някакъв микробус. Съгласна съм. Мисля, че отговорът е в това, от една страна да разчитаме наистина на една широка кампанийност и през медиите, от друга страна да се търсят нови подходи към тези хора, за да ги достигнем и да им обясним наистина в какво се крият рисковете. Честно казано, за съжаление, българина продължава да е склонен да работи без договор, да не плаща осигуровки, да не плаща данък общ доход. И това е една базова уязвимост, която страната ни като цяло не успява да се погрижи за това хората да разберат и да знаят от една наистина ранна възраст, от 18 нагоре, когато влизат на пазара на труда, че базовото е да имаш договор. Кои са първите неща, от които може да стане ясно, че една обява за работа наистина е измамна схема? Когато една обява акцентира на заплащането, и то е доста голямо и примамливо, това трябва да е червена лампичка. Ако в обявата пише, че не се искат кой знае какви умения или няма сериозни изисквания като работодател, ако няма телефон за връзка, уебсайт, офис, който да е реален физически в България, например, или някъде, където може да се промени, провери. Това са първите сигнали, че нещо не е наред. В случаите, които споменахте за Канада, там пък е една изключително класическа стара схема, в която подлъгат хората за работа в Канада. Знаете, Канада е една страна, която е с доста благоприятна миграционна политика, и много хора знаят, че един път отиеш ли в Канада, винаги ще намериш начин да останеш легално. Те се възползват от това и всъщност са взимали на хората пари за документи, за път, за обработка на каквото там са написали, че трябва да се обработва. И хората се подлъгват и са платили тези пари и на практика са били излъгани. И всъщност няма как да възстановят загубите си, нали така? Ами ако няма разследване и, нали, полицията да каже, че има наистина случай на измама и на опит за трафик и експлоатация, няма как да ги възстановят, да. Да, но ако някой се оплаче, че парите му са взети и бива измамен, това не е ли също повод да търси правата си? Категорично. И тук е другия голям въпрос. Търсят ли хората правата си в България? И? Търсят ли ги? Ами, не мисля, че го правят често. Някакси има едно усещане, че няма да получат разбиране, ще се окажат те виновни или глупави, ще им се подиграят, че това са се повели. Това не е ли същото, когато отказваш да свидетелстваш в съда срещу човек, който е експлоатирал труда ти? Вече влизането в съдебна фаза е един доста по-сериозен процес и може да бъде доста травмиращ за потърпевшия. Обикновено жертвите на трудова експлоатация са малко по-смели, защото типа експлоатация не е толкова вулгарен и толкова краен. Когато има сексуална експлоатация, много жертви предпочитат изобщо да не се стига до това да са свидетели, защото е безкрайно тежко за тях да го направят. Но истината е, че трафикантите на това разчитат, че жертвите няма да свидетелстват. И за съжаление, нашият НПК продължава да разчита изцяло на свидетелски показания, за да може делото да придобие плътност. Плътност. Кой стои зад тези схеми? Цели ни организации, които са изградили една добра структура, която работи и функционира, с цел да измами хората, да вземе парите им, да ги експлоатира,
или тук там е единични солови играчи, които с дребни измами опитват да, и успяват да измъкнат пари? По отношение на трудовата експлоатация, изглежда, че е по-скоро са солови играчи. Там, където се отваря възможност, те я се възползват, защото имат опит в друг тип престъпни дейности и виждат възможност и решават да се възползват от нея. В сексуалната експлоатация нещата често са доста по-организирани, защото там има много по-голяма печалба и целият процес е доста по-сложен. Като цяло обаче трафикантите безкрайно много се пазят, научили са доста уроци през годините как да не оставят много следи, включително когато са организирани престъпни групи, се стараят да няма много връзки помежду тях, между тези, които набират жертвите, тези, които ги експлоатират, превозват. Има едно специфично разделение, което нали, им създава усещане за безнаказаност и че не могат да ги хванат. Кога хората разбират, че са жертва на експлоатация? Има хора, които не разбират, че са жертва на експлоатация, докато някой не го формулира така от правораздавателните органи или от неправителствения сектор. Често хората се чувстват измамени, защото не им е платено. Но истината е, че срещу тях е извършено много по-тежко престъпление от измама. Много хора се чувстват зле да бъдат поставени в позиция на жертва и не им харесва да се чувстват жертви. И това е една от причината да има малко ситуации на това те да докладват, че се е извършено престъпление срещу тях. И това е нещо, което трафикантите знаят и разчитат на това и се възползват от това. Как работят схемите? Отново ли продължава всичко да започва с тези обяви, както и вие казвате, с изключително добро заплащане, с обещания за кариера, за развитие, за бързи печалби? Или вече има и други по-модерни способи, по които жертвите успяват да се хванат? В момента наблюдавам доста сериозен поток от възможности в кавички през различни социални мрежи и комуникационни канали, включително и WhatsApp. Изпращат се SMS или WhatsApp съобщения, в които директно, без да е ясен кой е подателя, ако искате да работите от вкъщи или да спечелите за 3 месеца крупна сума, ние сме вашата организация или вашия бизнес. И оттам нататък, понеже особено в WhatsApp и в Viber до сега не е имало такива схеми, чувам, че доста хора, нали, така проявяват любопитство и отговарят на тези съобщения. Тоест вече през социалните мрежи и през чат-канали става това? През чат-канали, да. Което е... Как намират обаче трафикантите номерата на тези хора? Добър въпрос. Мисля, че ги намират по същия начин, по който големи компании, които рекламират определени услуги, намират също контакт за телефони и правят такива обаждания, за да представят някакви възможности и услуги. Освен това, хората допускат една много ключова грешка. Много често слагат мобилния телефон в Facebook профила или Instagram профила. Това са лични данни, които не е редно да са видими публично, но хората често си не си дават сметка, че това може да им създаде проблем. И когато престъпниците в мрежата видят такова нещо, са наясно, че това са хора, които не са информирани, наивни и се възползват от тяхната уязвимост. Ама хубаво, да приемем, че това е фактор. Не изисква ли голямо търсене, голямо ровене, проверка на стотици хиляди профили, кой е оставил телефона си? По принцип да, има софтуери, които го правят. Може да наемеш и хора да го правят за теб. Освен това, да не забравяме, че бази данни на различни големи компании, които събират телефони по различни причини, се продават непрекъснато, включително и в тъмната мрежа. Което пък е много лесно да се стигне до това генериране на обяви в чатове, за които говорите. Да, говорят. Защото то се прави автоматично през софтуер, включително през изкуствен интелект. Аз самата лично онзи ден получих такова съобщение за работа в WhatsApp. Ами, че предлагат работа от вкъщи за много добри пари и че ако проявявам интерес, да отговоря на това съобщение. Защо не отговорихте, да видим докъде ще се стигне това? Защото се опасявам, че ако отговоря, вероятността да ми хакнат телефона
е голяма. Защото когато имаш съобщение от източник, който не е потвърден, не знаеш какво може какво да те... Какво стои отзад? Какво стои отзад? Защото отговора може да ти донесе наистина хакване на телефон, източване на лични данни, защото ние не виждаме за това съобщение какво седи. Може да има malware, смисъл вирус отзад, който да ти наруши системата, сигурността на телефона. Еми, значи пак всичко опира до въпрос на лична хигиена, това да се опазим сами и да внимаваме кой да, какво ни пише. Много критично и мнително трябва да подхождаме. Да. Искам само да обърна внимание, че ако някой се интересува от някаква работа, тя му звучи много така перспективно и се изкушава, е по-добре да потърси помощ от за проучване на тази компания или потенциална работа от Националната комисия за борба с трафика на хора или от неправителствените организации, например А21 също правят проверки през националния телефон. Има начини хората да, ако не могат сами те да проверят доколко от това, което гледат е сигурно, някой да го направи вместо тях. Еми да, в името на тяхната сигурност. Благодаря ви много за участието. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. Останете с нас. Европейската комисия констатира за пореден път. България не се справя с борбата с корупцията по високите етажи. Обществото продължава да няма доверие на съдебната система. За причините говорим с Иван Брегов, юрист и правен експерт в Института за пазарна икономика.